И здравейте, тук сте с Боби Лекенд. И това е това е клипът ми. IP в описанието, ако успея. Почваме. Така, сега трябва да си избера арена. Мисля, че ще бъде много забавно. Айде, арена 10. Сега да върна. Сега. Опа. Бата. Yes. Пишете коментари, не се срамувайте. Харесвайте, абонирайте се. Много бихте ми помогнали, ако се абонирате. Искам само да кажа на играча Google, благодаря за епит, който беше написал в този сервер. И така. Google, исках да питам дали искам да играем някакъв заедно. Ще бъде супер. Много бих се радвала, ако вие се абонирате за мен. Това много ще ми помогне. Казвам, това ще бъде голяма помощ от вас. Ще благодаря, ако ми гледате клиповете. Напишете в коментарите дали сте гледали клиповете или сте един от тези момчета. И така. Аз чаках да започна Hunger Games. Аз ще се опитам да върна, въпреки че съм върнала, ама да е то already folded. И аз много бих си играл да игра, например, с Poseidon Snake. Харесвайте ми клиповете. И сега чакахме да започне. Да започне бързо, така че ще отида в някаква друга по-хубава. Нещо спринтът не е много бъкав. Така ще. О, тази арена 5. Не, тя почнала. Сега. Арена. 13. 14. Те много хора почнали. В арена. 10 почнала. Омага. Почна. Явно. Ето рапът. Ще арена. Без арена едно. Да фокнем. Дали ще почне? Не. Аз ли съм? Това не ми се чака 5 часа. Само да спавам клипа, така че... Аз от началото на арената, където че не почна лес. Скачам да фокнем. То пък ще почва. Надявам се да харесате клиповете, пишете коментари, пишете в тях гледали сте клипа или дали въобще сте гледали, или не пишете, ако сте го превъртали или не сте го гледали. Просто абонирайте се. Пак казвам, много ще ми помогне. Много бих трябвало да я карая с други пичове, които снимат българи, които снимат клипове, ще бъде страхотно. И това ми пише, че е почнало, не сте много да там. Какво става тук? Game already starting. То с някакъв спами.
Чили. Испана. Я ж напишу. Это топ Италия. Испания мажор. Там испанец. Eso, Испания. Италия мажор. Смотри. Что у нас прикасается просто. Ако не намери някой рен код, ще почне до няколко минути направо. Ще направя дълга пауза. Това ще кажа едно да видим. Добре, ще се присъединя към тях. Секунд. Чакай да пиша. Чакай.